Здравейте, здравейте, криптоманяци! Днес искам да обсъдим възможността биткоин да продължи да намалява цената си и дори да стигне до 20 000 долара. Сигурно си мислите, Георги, ти си луд, но ще ви покажа и защо аз така мисля. Също така ще хвърлим и едно око на алткоините като цяло, какво се случва при тях и какво очаквам аз да се случи в близко бъдеще, следващите дни или седмици. Както знаете, това видео не е финансов съвет. Ще ви кажа моето лично мнение и аз как виждам нещата. Ще се радвам, ако долу в коментарите оставите и вашето мнение по въпроса. А сега да се метнем да видим графиките. В момента, както виждате, има pullback, който лично за мен не е никаква изненада. Паднахме от 31 000 долара до 28 200 долара. Този pullback е благодарение на някои макроекономически фактори. Плюс ето тази новина, че някой е продал 16 000 биткоина на спот пазара в Binance, което е знак, че може би следва нещо неприятно. Не знам, това е мое мнение, но да продадеш на спот пазара биткоин на стойност 467 милиона си е една червена лампичка. Плюс това, че в щатите е пълна какафония относно криптовалутите, цялата им ситуация с инфлацията, с фалити на банки, плюс страните от БРИКС, които доста добре се ориентират в ситуацията и се опитват да ги хванат по бели гащи американците, натискат много сериозно, по всякакъв начин се опитват да отслабят долара и ето една новина, която лично за мен не е изненада, че страните от БРИКС обсъждат да създадат своя обща валута, което пък е подплатено и с тази новина, че тези страни от БРИКС, Китай, Русия и Индия, плюс Бразилия, но тук не фигурира, какво са закупили. От началото на годината закупуват злато като ненормални. Виждате, Китай за януари и февруари месец е закупил 39,8 тона злато, Русия 31,1 тон, Индия 2,8 тона злато. Много сериозни покупки на злато, доколкото знам, все още продължават да купуват злато и най-вероятно тази тяхна обща валута може би ще бъде пегната за златото, защото не виждам по какъв друг начин точно тези страни биха дали сигурност на тази валута и кой ще я купува, ако не е пегната към златото. Не знам, предстоят доста интересни времена. Плюс като добавим, че Русия и Саудитска Арабия и общо взето страните от ОПЕК решиха да намалят производството на петрол, това вече много сериозно ще удари американците. Нищо чудно да има и спайк в инфлацията. Ако се покачат цените на петрола, знаете, че това се отразява и на процентите инфлация, защото правителството на САЩ няма как да се защити и не зависи нищо от него, специално за цените на петрола. Имаше някакви новини, че са изкарали от резервите, за да задържат цените ниски. Ще видим. Много интересни времена предстоят. Но какво се случва с биткоина? Вчера направо размазахме
предишния ни сапорт от 27 800 долара. Както виждате, много пъти сме намирали тук сапорт, но вчера направо го размазахме. Какво е важно? Важно е да следим дали ще пробием тази зона на подкрепа, което долното е ниво е 26 500 долара. Ако пробием това ниво, аз лично очаквам да дойдем да тестваме тази зона 25 200, 24 000 долара. Цената да слезе до тук. Евентуално тук може да консолидира или да тръгне нагоре, или съответно да слезе надолу. А защо си мисля, че ще слезе тук надолу Лично аз си мисля, че ще отидем и до 20 000 долара, точно поради ето тази причина. Както виждате, това е Bitcoin CME Futures Gap. Тези гапове, погледнато чисто исторически, абсолютно винаги се запълват. Виждате, тук имаме отворен такъв гап. Виждате колко време минава. Този гап е отворен на януари месец, на 22 януари и се затваря чак на 22 март. Но той се затваря. Както виждате, тук също имаме отворен такъв гап. Това е когато тръгна цената нагоре. Ръна бясния от сегашното дъно, което бяхме направили. Има отворен гап, цената се качи нагоре до 25, след това падна и реално затвори гапа, но веднага след това се отвори нов такъв гап, който е на ниво от 21 000 долара до 20 200 долара. И лично мен ме навежда на мисълта, че ако не успеем да задържим тези две нива на подкрепа, съответно нищо чудно да слезем, да затворим този гап и тогава вече да тръгнат нещата нагоре, съответно може би някак ето така ще е, но следете много внимателно. Лично аз няма да се отчудя да слезем до там. Както видяхте, тези гапове винаги се затварят. Бъдете разумни. Следете също така и новините, защото предстоят доста интересни времена за биткоин и като цяло за крипто. Сега ще се метнем да видим и алткоините как се представят. А сега, приятели, ще ви помоля, ако това, което гледахте до тук ви харесва, абонирайте се за канала, ударете лайк бутона, размажете камбанката и по този начин ще знаете кога качвам ново видео, а също така ще ми помогнете да се боря с алгоритъма на YouTube и моите видеа да достигат до повече хора, за което ще съм ви страшно благодарен. А сега продължаваме. Така, машинки, графиката, която виждате, е графиката на всички алткоини без Ethereum и Bitcoin, или това е така наречения Total 3. Ако искате да си го добавите в TradingView, ако искате да си добавите Total 3 в TradingView, какво трябва да правите? Идвате тук, давате Add Symbol, пишете Total и ето го Total 3. Тук ще имате плюсче, натискате го и ще ви се покаже тук. Какво виждаме тук? Че всъщност сме в даунтренд, както виждате. Тук направихме тъй дългоочаквания пробив и абсолютно всички в социалните медии, YouTube, всичко живо откачи. Виждаш ли как това е новия алткоин сезон, ще ходим на луната, само че на този етап какво се оказва? Оказва се, че е чисто и просто един фейкаут, както виждате, reject и сме обратно в триъгълника. Съответно, още един reject има тук,
това е на дневна база, както виждате. Трябва да следите много внимателно и тази графика. Ако сте решили да инвестирате в алткоини, ви съветвам да изчакате. Може би не е най-подходящия момент. Нека да видим дали ще направи един ретест тук и съответно да тръгне надолу, ако не успее да пробие. Съответно, ако тръгне надолу, виждате, че това ниво е 366 милиарда. Можем да слезем до този сапорт тук, който е 341 милиарда, или това ще смъкне алткоините още надолу и ще ви постави в доста по-добра позиция за инвестиране. Лично за мен следете това ниво тук, а ако успеем и него да го пробием и да тестваме този сапорт тук, това вече ще е от една страна много лошо за хората, които са напазарували вече, ще им се реве, като си видят портфолиото, как от примерно от 10 000 е станало 2000, но за хората, които не са, това ще е перфектният момент за инвестиция. Ако слезем тук долу, както виждате, разликата ще е 100 милиарда, което съответно ще бутне всички алткоини доста надолу, може би, не знам, между още едни 20-30% надолу ще са по-изгодни. Така че съветвам ви, добавете си в TradingView Total 3, следете внимателно тази графика, направете си вашия собствен TA, а ако не, може да използвате и моя. Просто следете, наистина много е важно, за да има алткоин сезон. Тук трябва този пробив да е доста по-сериозен, плюс биткоин доминацията да започне да пада. А тя в момента, както виждате, консолидира, което изобщо не е добре за алткоините. Това, което трябва да се случи тук е, за да тръгне алткоин сезон някакъв, просто биткоин доминацията трябва да започне да пада и да слиза надолу. Консолидира ли, върви ли нагоре, не очаквайте алткоин сезон. Пак ви казвам, много са факторите, не се връзвайте на разни мунбойчета в YouTube, Twitter или където и да било. Следете биткоин доминацията, следете и Total 3, как се движат нещата, за да сте в перфектна ситуация. Съответно, аз лично бих започнал да се замислям за DCA в аутовете, ако нещата тръгнат така надолу, и от тук някъде може да започнете да правите DCA на избраните от вас алткоини. Ако цената продължи да пада надолу, да тества и този сапорт, то съответно тук примерно ако имате $1000, тук може да изхарчите $100. Тук на това ниво да изхарчите $100. Тук на това ниво да изхарчите $100. И тук вече долу на ниското да изхарчите останалите $700. Това мога да ви предложа аз. Вие си знаете и вашите стратегии какви са, кое е най-добре за вас. Не ви давам финансов съвет. Така бих постъпил аз, ако имам $1000, но всичко си зависи от вас. Приятели, това беше малко по-различно видео от мен, може би не сте го очаквали. Ще се радвам наистина, ако напишете долу в коментарите, искате ли да виждате още такива видеа. Ако сте решили да инвестирате, вижте това видео MC Crypto край.